Кой сега? Ами Крис ми пише там. Който е? Марти ли? Добре. А, Марти. Давай, Марти, и ти си. Браво, машино, номер 1 си. Николай. Браво! Браво! Браво, Тошко! Ти ли го хвърли? Марти, браво на тебе! Абе, браво на всички, това е! Марти ли още няма? Кой блей сега да не взима топка? Игнатов, давай! Не Игнатов се. Ма добре, не толкова топки има. Алекс, давай хвърли! Не! Изчакай! Мамо, учи ми да хвърляш, мамо! Изчакай! Силно! Давай! Браво! Давай ти машини! Кой сега? Николай! Ти си бе! Ники, хвърляй! Хвърляй силно! Браво! Още един път има ли? Марти, сега си ти! Пак ли си ти? Добре, давай! Кеви, сега си ти! Кеви, ти си! Дай напред! Браво, машино! Аз съм след Ники! Yes! Браво! Две кегли! Добре! Аз съм след Ники! Добре, приятелю! Инди, давай! Инди, е тук хвърляш! Инди, е тук! На тази ли? Добре. Ето Инди, да. Инди, хвърляй силно! Бе, не сте яли, бе, не сте закусвали сутрин. Добре?